Здравейте хора, аз съм PFDG и имам информация и плюс ново оцеляване. Ще разказвам докато търсим ново място. Така, вече със сигурност спирам да снимам с Joker 777. Сега всички ще се питате защо. Идеята за снимане беше моя. Той се съгласи, не че имам нещо против да ни снимаме, обаче когато отида от тях да снимаме не се получава както трябва клиповите. Или тяхните са пуснали телевизор, или пък се обаждат в неправилен това момент и клипа се разваля. Вижте, аз мога да го отрежа, обаче защо да иде всеки път, то си няма смисъл. Аз направо това е, мисля, че вече ще снимам по-често или на седмицата, събота или неделя или петък, не знам, с Nike the Brother. С него, знаете, получават са по-добре клиповите. Вие сами мисля, че го знаете и това е за информацията. Решил съм да кръстя сървъра PerfectView и да си оцелявам. Понякога може да влиза и този The Nike Brother. И това е, което имах да ви казвам, хора. Дано да ме разберете както трябва, обаче не може всеки път така да е на неговото. Аз искам да се снимам като човек. В смисъл да се снимам тихо, да се получават клиповите и да няма разправи. А не се да говорят и в неправилния момент да това говорят. Колкото и да не ме разбират, аз се разбирам сам. Просто не мога да го трябва. Добре, слезам. Това беше информацията, която исках да ви кажа. С Nike the Brother ще снимам по-често. Не се знае, ще видим. Това имах да ви казвам. Сега, темата. Решил съм да направим къщата тук близо до спаунера, защото когато Nike the Brother идва, ще го спаунва там и аз го живея много далече, няма смисъл просто да живея далеч и да не ме намери и да не може да снимам. Разбирате ме. И затова викам да е наблизо някъде. Пък после може и да се премести. Ако чуя, че лай на кучи, това е нашето кучи. Понякога много лай. Не знам. Уж е домашно, пък покада. Така. Боже, колко бързо свършва път. Знаете, че първата част ще е малко тъпичко, защото докато оцелявам там, че докато правя място за къща, така, просто няма да скипвам, защото е едва първия клип и няма смисъл да скипвам така. Още първия клип да се каже, гледай, ама той скипва първия клип и то не е интересно. И затова. Не, че на мен ми е нещо проблем да скипвам, обаче няма да ви харесва.
знаете, няма да е кой знае ко. По нататъчни моменти може вече, нали, да я подобрявам и такива прочие. Но съм решил така малко място да оставя за малка къща. Да не е най-големия релакс още от първия епизод. И дано да ме разбирате. Искам да кажа още, че аз не снимам идеи за да се харесвам. Значи, мене не може всички да ме харесат. Значи, да, може да имам малко абонати, даже и нямам все още. Обаче, като не ме харесвате, не ме харесвате. Аз продължавам. Все някой ще има, дето да ме хареса, как играе и така нататък. И затова, моля, не хейтвайте и такива, защото предишния ми канал, няма да казвам кое е, само хейт. Хейт. То абонатите бяха за хейтовите. И ако искате ме гледайте, ако искате не дейте. Обаче аз си снимам така просто. Не мога да се харесам на всички абонати. Така че дано да ме разберете както трябва, не погрешно. Така, аз ще скипна видеото, защото, нали, все още не съм направил това, как се каже, членство към YouTube, да може да снимам над 15 минути и нали знаете, че съм си прецакал компа и не мога да снимам, иначе щях да снимам на компа. Само да ми го правят хора и ще имам нов канал, ще има линк към описанието в него, но когато първо вече, нали, го оправят и тогава. Сега ще скипна видеото, докато строя. Така, хора, тук имам лоша новина. Едната очах, че докато отивах да търся овце, един крипър отзади ми, не знам как, дойде и гръмна. И айтъмите ми, както всеки би разбрал, диваха. Така, къщичката, сега ще я покажа. Не е кой знае ко, нали ви казах, просто така за първи тур. Добра е някъде къщичка, ето, тук са празни, намерих много храна, хора. Поне убих 15 прасета и 20 и нещо прави, обаче крипарите. Какво да кажа, че какво да остане, хора. Дано да се чувам добре, защото на някои клипове, нали, заглушвам. Силно заглушавам. Не знам защо се получава така, обаче не искам да се получава така. Дано да сме разбрали за Жокера и да и Найк да Брадър. Просто така съм решил и така
ще бъде. Добре, ето го. Ето още един клипър. Ще гръмне. Видяхте за какво ви казвам. Куче. Да имах сега това. Кокъл, докато няма. Там. Така. Красен. Тук. Разница хора. Щях да нося много неща, обаче. Казвам ви какво става. Мисля, че бъде приятно на някой. Хора, честно казано, мисля това да е за епизода. Само да се включа на F5. Добре хора, това мисля да е епизода. Аз бях Perfect BG. Дано да сте разбрали информацията добре и да сте ме разбрали както трябва, а не погрешно. Благодаря и моля абонирайте се за този клип и довиждане.